Окей, здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм iSmolko от групата Bulgarian Team. И днес, както виждате, играем Team Fortress 2. И като гледам, са ме преклещили хубавичко. И трябва да стана спай. Играта на някой... играта е от Steam всъщност. Някои хора може да я знаете. И сега в рамките на 15 минути ще направя един геймплей. Но може и да са точно 15 минути. Само не е точно числото 15. Така че случайно клипа стане повече. Да си знаете. Е така не е лесно. Готово. Та мапа е... всъщност не го знам. Опа, спай. Аре, лапа близо. Сега ако ме видят, ще стане кофти трък. О, къде? О май гад, то телепорт къде води? Мале. Айде ще стана демо. Съм на малко кръв. Това е скаут. Спай. Не. Добре и това. И това не. Чакай, emberek vannak ott. Már lehet más. Аре, победихме. Sem egy elküzdhetők valamit. И не сме победили още. Окю! Умрях. Те му са ме види. Аре бе, не мога ли да я превземи? Айде ще стана скаут. Бързо. Играта всъщност е създадена 2010-та. Точно кой ден не знам кога е, но само това знам, за съжаление. Играта по принцип има най-различни мапове, има едни се наричат ВСШ, аз поне така ги наричам ВСХ, които всъщност е Saxton Hell. Това ще рече един цепи с много хора. Примерно колкото са от хората и само един с много кръв цепи другите. И също други има като дек, като такова, като сърф и други, но сега още не се сещам. И аз така може и друг път, ако снимам на Team Fortress, да снимам на един от тези мапове, които ви казах. И ще сменим мапа. Аз така го мисля. Да. Окей. Нека докато го сменяме да пием малко вода. Ако клавиатурата много ми се чува, съжалявам. Аз съм на лаптоп. О, Египет. Така се казва май мапа. Не знам. Това мап е хубав. Това път ще бъдем червените. Не може. Ще бъдем пак сините. Ама ако сега някой джойн, не. Джойнът. След това аз ще дойда. Не, няма да бъде. Ще трябва да стана солджър, И вече спряхме да чакаме хора, почваме да играем.
Така. Та мапа е същия като предишния, просто е... Не е същия, просто същите битки се водят. Трябва сините да превземат и двете бази на червените. Просто мапа е различна. Също има хелоуин мапове, зомби мапове, най-различни мапове има, на които може би ще снимам. Както вече знаете от предишния клип, в който аз и другите от канала казахме на какво ще снимаме, може да очаквате някой друг клип на Run 2, на Left 4 Dead или на Garry's Mod. Но следващия клип може би е на Garry's Mod. Не знам, ще видя. Което ми е по-удобно. Окей, щях да кажа, че никой не охранява първата база, но жестоко греша. Опича. Но снайпер има нещо. Ох! Мале, бая хора се не събрахме. Не съм много, всъщност. Ето след тези 3 минути, като изтечат, ще спирам клипа, но ако превземем базата, всъщност тогава пак ще склоним. Ох, то с сандвич. Ще стана пайра. Опа! Видял го, мама уби. Значи много от другата страна. Аре, превзимаме бързо. Абе. Снайпер почва да ми измерва. Убиха. Те сетиха кога да го убият. Дай, стреляй! Ох! От папайро! Добре. Извинете за лага. Бах ти. Къде? Да вземем. Повече амуниции. О! Украл да си вземе кръв. Опа! Убих. Знам, че остава 5 минути. Това е проблема. Стрелни! Не! О, не. Идва. Ох, не! Опа! Всичката. И бахти хевито майна. Няма умираме. Преси сме наравно. О, кота. О. Та между другото съм си кръстил Fire Smoke, пък се нарича My Smoke, просто за фун. Ох. Сега ако не подействат в центри на това момент. Спая. О! Войне! Убиха ма. Някакъв
Много бързо. И като съм на малко кръв, то така става. Опа, извините. Ще бъда скаут. Да ме кефи са търа. Имам. Ма нещо не мога да оцеля. Аре, лаве! О, така искаш? О, бих. То. Да... О! Трябва по медика. Така медик чу. Ела при мен. О, ес. Им заби. Да, заби. Лад, играта ме изкара. Окей, явно това ще бъде от клипа. Аз бях Ice Smoke. Ако искате, абонирайте се за